Трябвало вече да сме лайв. Здравейте, прекрасни хора! Здравейте! На гости днес при мен... Оп! Секунда да провериме. Чуваме ли се? Виждаме ли се, че в последно време така вчера нямах коментари. Така че тук всичко двойна проверка, но преди това, докато аз проверявам, да ви представя моята гостенка. Днес на гости в Код Жена съм поканила Теди Димитрова и с нея ще си говорим за дневната рутина, за дневния режим на успешната жена. И тъй като Теди е мой бизнес ментор и не искам да пропусна някой от блестящите умения, които тя притежава, давам думата на нея, тя да се представи и я започвам с въпросите. Нямам търпение. Разбира се, ако имате въпроси, коментирайте под лайфа, всичките ще ги зададеме, за да вземем тайната, да вземем така ключа за успеха ни като жени. Давай, Теди. Здравейте, хора. Много ми е приятно, че съм при вас в Код Жена. Аз съм Теди в къщичката. Къщичката е House of Light и това е мястото, където ние обожаваме свободния човек. Преди няколко години стартирах изцяло в сферата на бизнеса, защото това е моята сфера, нали, това съм аз. Обаче в последствие в къщичката достроихме още няколко стаи, защото те са много важни. Едната е, както и до сега, бизнеса, финансовата свобода, това да имаме, за да можем да бъдем, и аз много силно вярвам в това, да бъдеш, ако нямаш, ако не си свободен. Е личностното развитие, защото без това най-добрата тактика няма да ти свърши работа и няма да можеш да и се насладиш и да се насладиш на резултатите. Третата ни стая е здравето. Защото, и затова знам, че ще говорим днес, защото човек не може от развалина да управлява кралство. Дворецът ти трябва да съответства на твоето кралство. И четвъртата ни много важна стая, това е живота ни близо до земята. В хармония с земята, връщането обратно, черпенето на енергията. Това съм аз. Аз съм... домакиня в къщичката. Така че много се радвам да си говорим днес за дневната рутина на успешните хора. Започвам с въпросите. Разбира се, и вие, момичета, тук на лайв сме хванали Теди Димитрова. Е изключително успешна жена, българка, която работи и живее в Англия, работи за българската публика. Това искам да го отбележа, защото много голяма част от момичетата, с които се срещам, така имат сякаш вярването, че трябва да са успешни на езика в страната, в която живеят. Момичета прекрасни, има вълшебни, вдъхновяващи българки по цял свят. То даже половина България май живее извън България. Говорете за вашите продукти, представяйте вашите умения на български език, защото има много българки, които жадуват да получат информация от вас, да сте им полезни. И за това всъщност и аз работя и ще продължавам да работя на български, макар че много голяма част от вас така ме питат, ама ти защо не говориш на английски, така нататък, защото аз съм тук за българките по света. Започвам, Теди, с въпросите. Ако имате и вие въпроси за това как една успешна жена да построи своят дневен режим, какви са нейните навици, там всичко, което ви изникне, коментирайте под лайфа, веднага ще и задам въпросите, за да вземем нейната тайна, всичките лайфхакове и така тънкости, за да можем и ние да ги приложим в нашия живот, защото знаете, момичета, занаят се краде. И започвам сега. Теди, според тебе, за да може една жена да е успешна, трябва ли да си прави
планове, да има списъци, да планира времето си, изобщо как протича твоя ден. Дай ни така от кухнята информация. Дети, много аз обожавам да бъдем креативни и обожавам да си следваме импулсите. А затова винаги казваме следното, любимата ни фраза. План пясъка, а не се изгражда върху камък. Значи, ние трябва да бъдем достатъчно гъвкави, за да може плана, който сме си направили, след това да можем да го променяме в крачка. Защо? Защото, първо, може да ти дойде друг импулс и ти трябва да си слушаш интуицията. И второ, когато ситуацията се променя, ние трябва да сме в крачка с тази ситуация. Не може просто ей така да си кажем, определих, че ще го правя, днес ще направя този лайф, утре примерно ще говоря с този човек и в други ден или какво си, а тя ситуацията съвсем различна, че стоиш по стария път, по стария план, не така. В този смисъл, да, правя планове, винаги правя планове, като моите планове започват от целта. Когато си говоря с хора в нашето обкръжение, с клиенти, много често те ми казват, Теди, примерно искам да имам по-голяма аудитория или искам да имам по-голяма реклама, което не е цел. Това е средство към някаква цел. Затова всеки един от вас, когато тръгне да си прави план, бръкнете в себе си и се запитайте, добре, ама това сега цел ли е или е средство към целта? Ако усетя, че забивам към средство, добре, кое всъщност е целта ми? Какво всъщност искам да постигна? Примерно, може да искам да имам повече свободно време. Или пък може да искам да имам конкретна сума пари. Напишете си целта и оттам нататък започваме с стъпките отзад напред. За да имам 1000 пари, това означава, че трябва да направя еди какво си. Това означава, че трябва да направя еди какво си. И то от едното следва другото, много лесно се правят планове. Отделно на това, аз всяка сутрин си започвам деня с отделно, нали, с моите сутрешни, имам си ритуали, но като стигна до кафенцето вече, вземам си чашката с кафето, ако не вали случайно при нас, сядам отвън с един лист и започвам да правя план за деня. И този план за деня изглежда при мен много готино, хващам си някакво мръсно лище, на него си правя едни балончета и когато си извърша определеното действие, зачертвам си го и накрая правя нещо много специално с листа. Ако ме питаш, ще ти кажа какво. Питам те, как не? Всичко искаме да знаеме. Аз съм много мразя да се хабят неща. Да, това отнася се за работа, мраза да се хаби работа, което означава за мен, че трябва да се довърши всяка една работа, иначе е просто труд хвърлен на вятъра. Мрази и да се хабят неща в предмети. В този смисъл, всяка една хартийка при мен се оползотворява на макс. Да речем, получили сме... Сега, показвам ви първото нещо, което дигам от бюрото си. Това е някакво мръсно лище. Получила съм едно лище нещо за лицата. На гърба си пиша плана за деня. И съм си го написала, сега ще ви покажа точно ето тук. Това са ми моите балончета зачерпнати. Когато обаче си свърша деня, имам още един куп място под този лист. На този лист, оттам нататък, в празните места, си пиша мантра. И когато си изпиша листа с мантрата ми, всеки ден пиша мантра, и между другото и децата ми също, и те вече си знаят. Сутрин, мамо, ти написа ли си мантрата? Аз сега в момента си пиша мантрата. Това ни дава прекрасен фокус и освен това много лесно се сменят подсъзнателни програми по този начин. Това лище, след това ще си го изпиша от всички страни с мантрата, гъсто, гъсто, гъсто и най-накрая този лист ще отиде в компоста. Дай ни пример за мантра. Мантрата, която в момент... Мантрата ви може да бъде вашата цел. Например, имам 20 нови клиента този месец. Това може да бъде мантра. За да може вашето подсъзнание да го възприеме, че е факт. Да ни е непознато и да ни се струва
нереално. Колкото повече го пишете, толкова по-реално става. Или пък имам 10 000 оборот този месец, там или колкото си искате. Това е един вид мантра. Друг вид мантра е свързана с нашите подсъзнателни програми. Например, аз сега ще ви споделя моята мантра, нещо, което е съвсем, съвсем лично. Аз работя над себе си, за да мога да отделя усещането, че трябва да заслужа определен резултат. Колко от вас, момичета, го имате точно това усещане? Това е подсъзнателна програма, която сме си взели някъде още от ранно детство. Ако ти не направиш нещо, значи не заслужаваш. И обратно, когато пораснем обаче, се оказва, че ние трябва да си заслужим късмета, успеха и така нататък. Моята мантра е плащат ми да си играя. Вижте колко е готина тази мантра. Защото тя казва, че аз нямам такъв някакъв много усилен труд. А това, което ми прави най-голямо удоволствие, най-големия ми кеф през деня, аз получавам за това нещо пари. Тази мантра не съм си я измислила. Аз чух я в едно интервю, където един човек си казваше: Господи, не мога да разбера как стана така, че точно това, което най-много обичам да правя, това ми е работата и за това ми плащат. Аз щях да го правя така или иначе, защото толкова ми е кеф да го правя. И това е много готина мантра, точно за хора, които смятат, че трябва да направят някакво действие, да заслужат, да има усилие, да има пот, да има зор и драпане, за да могат да получат определен ефект. Плащат ми да си играя. И на празното место на лището с балончетата си го пишеш, нали? Точно така. Това, което аз винаги съм казвала, момичета, защото много от вас ме питат, не може ли органайзера да просто да си го мисла, задължително ли е всеки ден да си пиша победите, да си пиша целите, да си разписвам нещата, ама как ще се чувствам, когато, нали, си постигна тая цел. Съответно, сега с момичетата пък водим органайзера като интуитивен дневник и ги стимулирам, за да направят правилна връзка с храната. Когато се хранят, как се чувстват след това или какво са почувствали и в последствие са имали импулс нещо да ядат, с нещо да се хранат. Писането е начин наистина да се създават нови невронни връзки, а и в най-великата книга все пак е казано, писаното ще остане, казаното ще отлети. Така че, момичета, пишете, имате и специалната химикалка, която сбъдва желания на код жена. Пишете, момичета, ако не знаете откъде да си я вземете, отидете на сайта ми desikostova.com. Специалната химикалка, сбъдваща желания. Всичко е вълшебство. И какво беше? Плащат ми, за да си играя. Това става мантрата ми за този месец, направо. Много харесва ти, нали? Направо ми легна. Като моя е вече. Прекрасна е. Ами, тук с тази препратка веднага всъщност ми дойде следващия въпрос. Успешната жена, какви книги чете, какво гледа, гледа ли телевизия, гледа ли новини, световните там събития, вълнуват ли я? Кажи ми, всъщност, така, дай ни литература, някакви такива неща, които са предизвиквали тъй на наречените аха моменти, защото ти имаш една прекрасна група за маркетинг и продажби и не само, която се нарича аха клубът. Кажи ми сега всички онези инструменти, като книги, може би някакви канали, които следваш в YouTube, може би, не знам, ти кажи, които те вдъхновяват и така наистина ти помагат да имаш една ширина на ума, нали, което каза ти, че реално за да сме кралици, да имаме кралство, нали, трябва да можем първо да си го представиме. Много готина тема. А знаеш ли, по-важното за мен е не какво четеш, какво гледаш, какво слушаш, а как го използваш след това. Сега ще ви разкажа още нещо, което го правя буквално всеки божи ден и ми е много хубаво, че го правя.
Още сутринта, всяка една от вас, дами си, има момент, в който разполага със себе си. На нас ни трябва 10 минути. 10 минути имат всички хора. При мен това много често е времето сутрин, когато седна на масичката ми, да се гримирам, да се преведа в вид за работния си ден. И какво правя тогава? До себе си имам лици химикал, от другата ми страна е телефона. Да, така и така не се разделям с тези телефони, дайте поне да извлечем някаква полза. Да, в това време се пускам да слушам нещо, което ми е важно. Може да бъде аудиокнига, може да бъде нещо, което ми е привлякло вниманието като заглавие, нещо, което примерно са ми препоръчали. Съвсем наскоро на кръглата маса на бизнеса си говорихме за книги. Веднага, шат-шат, изкарвам си го в телефона, за да знам, че ми е там. И в тези 10 минути сутринта, докато аз правя така, слушам. Тази сутрин съм слушала не 10 минути, а буквално, може би, нямаше и 3 минути. И си пуснах нещо, което случайно ми излезе в фида в YouTube. Аз съм изключителен ползвател на YouTube. Много ми е удобно да слушам неща там. И нещо, което случайно ми излезе там и си казах, чакай аз да го чуя. И в този момент оттам излязаха две много важни фрази. Когато имам листа до себе си, аз веднага си записвам. Обаче какво си записвам? Не си записвам, значи за да продадеш, трябва да направиш еди какво си. Или пък за да имаш, да бъдеш в синхрон с най-добрата си версия, това означава еди какво си. Не, аз не си записвам теория, не уча теория като в училище, с опорни точки. Си изваждам действие. Пусни лайф за еди какво си. Или напиши текст за еди какво си. Или се обади на еди кой си. И по този начин, с тези 3 минутки сутринта, аз добавих в моите балончета още една задачка, която ми хареса и ме вдъхнови. И имаме там два варианта. Или да си я сложа за деня, или просто да си отворя в календара и да си я сложа, да речем, за утре, за събота, за другата седмица. Няма значение. Това нещо няма да избяга. Написаното остава. Така, нали, така каза Деси. В този смисъл, хващаме си нещо, което е готино, обаче веднага го трансформираме в действие. И на вас не ви трябва много време за четене, много време за учене. Обожавам, понеже ме пита Деси за канали и така нататък. Обожавам доктор Джо Диспенза, защото той ни дава биологията, реалността за всичко мистично, което някога сме чули. Нали, говорим си за закон за привличането, вибрация, чакри, макри и така нататък. И какви са тия вятър работи? Човека се е посветил живота на измери, да го документира и за неверниците да видят, да кажат, наистина, тук като направят едно кръвно изследване, излязло еди какво си. Като направят един скенер на мозъка, аз го виждам вече и вече не е мистер Джо Диспенза. Сега даже ще ви покажа. С извинение, че е на английски, но има ги преведени на български. За съжаление, в момента все още курсовете му не са на български, но действаме по въпроса. Изключвам това. И другото, което е, гледайте, когато си избирате книгите, аз съм станала голям вибрационен сноб. И от библиотеката ни са изчезнали много любими наши заглавия, които обаче сме разбрали, че дават лош образец. На нас не трябва образец за нещо готино, за някакъв успех, за това, че нещата се получават. Не ни трябва образец за страх, за страдание, за нещастие. И това нещо просто го махнете от живота си. Ако има някои неща, с които още от сантимент не можем да се разделим и стоят в библиотеката, обаче бавно-бавно те изчезват и ги заменяме с ново. Аз, например, съм голям фен на Хари Потър. Много харесвам всичко в... И ти си фен на Хари Потър, нали, Деси? Как не? Прототип! Прототип! Правим си магии. И най-редовно си правим магия през деня с Деси, с чисто сърце можем да дигнем ръка и да кажем, да, ние сме магиосници, да, ние си правим нещата, които искаме да ни се получат през деня.
Включително и моите деца съвсем наскоро разказвах истории за това те какви магии си правят. И наистина им се получава. На тях ми се получават много по-бързо. На тях им трябваше онзи ден 2 часа, за да си манифестират тротонетка. Решиха, че нали, не им се кара колела, кара им се тротонетка. Де си разказвала ли съм ти го този случай? Не. Съвсем, това е съвсем, съвсем наскоро. Говорим си сутринта колко много искат тротонетка. И аз им казвам и направете си магия за тротонетка. И те, понеже вече са тренирани, казват добре. И след обяд, т.е. няколко часа по-късно, за първи път в нашия квартал се появява момиченце. Ние сме в, буквално в улица Апандисит, задънена улица, която е с 4 къщи и половина. Няма и толкова. И в нашия Апандисит се появява момиченце с тротонетка, която кара точно пред къщи и кара точно в момента, в който ние се прибираме от някъде и минаваме покрай нея. И момчетата остават да се запознаят с това момиченце. И се оказва, че тя е за първи път на гости на наша съседка, за която никога до сега не сме виждали да има малки деца покрай нея. За първи път идва и е само за днес и се оказва, че има не една тротонетка, а 2. И ги изкарва и момчетата започват да карат отпред, а тя търче по дирем. Ето, това е образец за правене, за манифестиране. Ние го наричаме правене на магия. Чисто вибрационно манифестиране. Прекрасно. Всеки така трябва да работи. Всеки така трябва да си изпълнява желанията. Вселената го носи от някъде. Даже не знаем, не можем да предвидим откъде точно. Защото ние възрастните си знаем, о, като искам тротонетка, значи трябва да отида да си я купя от магазина. Нали? Ама то няма пари, пък много са скъпи. И аз просто си на... Те не знаят. Ще мислят поне за 10 неща, които ще ни спрат пред мечтата ни, вместо да работим в обратната посока. Ох, да. Но аз, момичета, записвайте си тук, ценни неща се леят, ей така, от ефира, така че водете си записки. Записки да направя. Направя магия за... Действия, защото всъщност много често идват момичета при мен, казвам им нещо, ама аз това го знам, ама аз съм била на този курс, или сега само това да мине, само е сега тук Великдена да мине и почвам да ще направя лабораторните изследвания, които си ми препоръчала, ще попълним липси, дефицити, ще балансираме хормоните, само сега да мине тук, нали, майските празници и влизам, бала да мине на детето и влизам в яш от слаба и се обича и всичко, ще повиша гинекологичното си здраве, всичките ми органи ще работят перфектно, аз ще се чувствам прекрасна, успешна и вдъхновена. Момичета, действия трябват. И в този смисъл, Теди, да те питам, какво е според... как да си задам точно въпроса? За тебе времето ресурс ли е и изобщо качеството, точност, едно от качествата на успешната жена ли е? Тези времето не съществува. И в този смисъл аз не му обръщам абсолютно никакво внимание. Има много време. Понеже много хора ме питат, ти имаш 3 деца и аз имам 3 деца. Имам бизнес, ти имаш бизнес. Предполагам, че и теб много често те питат, ма де си, как намираш време? Разполагам с изобилие от време. И понеже времето е илюзия и ние сме толкова... че буквално можем да си ходим в паралелни реалности, можем да превъртаме назад времето, можем да забавяме времето, защото времето не е истинско. Времето е това, което вие си мислите за него. Имам много време, употребявам го за важните неща. Пускам един фиш и след това останалата работа нека да я свърши Вселената. И тогава правим нещо, което всеки един от нас трябва да прави.
вместо да се опитаме с материя, да бутаме материя, не знам хора, това много ли ви е абстрактно в момента и много ли странно ви звучи. Вместо да бутаме материя с материя, да направим така, че първо да се нагласим и след това нещата идват много по-бързо и много по-лесно. И работохолиците сред вас, аз прекрасно ви разбирам, аз все още се боря с някаква част от мен, за да можем да примахнем останките от тази идея. Работохолиците, нека да си го представят последния начин. Коя е най-важната работа, която може да свършите днес? Създаването на деня и на вашия резултат в ума ви. Оттам нататък действията са просто както във вица, където човека се моли: Господи, прати ми, молите, прати ми пари, нека да спечеля от тотото, нека да спечеля от тотото. И най-накрая Господ слязва и му казал: пусни един фиш, пусни един фиш. Значи, цялата работа е, че ние трябва да се нагласим ментално, и това е много важно. Да приемем, че заслужаваме и всичко останало. Вижте ли колко време пести това? Когато вие по този начин подходите, всяка сутрин си започвам деня с медитация, така или иначе, и когато аз създам деня си вибрационно, оттам нататък просто пускам един фиш и го няма това драпане, труд, мъка, пот и мускулна треска. Да. Значи записвате, момичета. Първо ставаме медитация, след това сядаме, пишеме балончетата, приоритизираме задачите. Задачите, които всъщност в зависимост от това в коя област искате да сте успешни, си ги подреждате по важност и започваме с мантрата за деня. Какво беше? Плащат ми, за да си играя. Или имам 20 нови клиенти. Или ако работим в нашата област, аз имам стройно тяло и тънка талия. Или кожата ми е блестяща и аз желая моя съпруг всяка вечер. Защото истината е, момичета, че много жени ме търсят с проблем. Ниско либидо. Значи това е дисбаланс, момичета, на хормоните и на фантазия в нашия ум. Липса на фантазия. Създей си преди да се включим на живо, се пошегувахме, че една от книгите, които бих препоръчала, е Любовника на Лейди Чатърли. Знаете ли, че сега ще ви мотивирам. Знаете ли, че всъщност секса, долните енергийни центрове отговарят и за нашите финанси. Много пъти сме си говорили на кръглата маса на бизнеса: ако искате пари, правете секс. Откъде идва липсата на желание? Липсата на желание е липса за живот. Аз съм убедена, че тези от вас, които се оплакват от липса на желание, като цяло и по-вяли, по-инертни, или пренасочвате тази енергия, която е там, я пренасочвате може би към силни емоции като яд или като самообвинение. Помислете в момента дали няма нещо вярно в това. И сега, аз съм сигурна, че Деси ви е препоръчала прекрасни неща да правите, а аз ще ви препоръчам още нещо в допълнение, и то е: подхранвайте си фантазията. И когато се подхраните фантазията, няма как да не ви се върне желанието, а оттам нататък ви се връща и желанието за живот, за правене, за креативност. Долните енергийни центрове, първия и втория, и те отговарят точно за нашата сигурност, финанси, и отговарят за нашата креативност, за идеите, които почваме да генерираме. Ето, да правим действия! И да правим действия към тях. И дойде, разбира се, сега и една гореща тема за мене лично. Сега, успешната жена Теди обръща ли внимание на своето тяло, как се храни, има ли предпочитани храни и така нататък, защото така, или каквото видиш, всичко слагаш в устата,
Дай сега малко от кухнята. Така. Значи, задължително ли е да се готвим, нали? И така. Това са много, много богати въпроси. Значи, първо, аз искам да поговоря още малко за енергийния сноп. Преди малко ви казах, че съм енергиен сноп по отношение на книгите, които чета, защото искам да имам прекрасни образци и да ми влизат хубави програми в мене. Ние сме... Тялото ни е толкова умно, хора. И тялото ни постоянно интегрира автопилотни програми. Имаме си програма за успех, програма за килограмите, програма за тялото ни. И когато аз чета нещо, без да искам се препрограмирам. Прекрасно е да имаш една такава програма, която е положителна вместо отрицателна. Нали така? И сега, когато говорим за тялото, не можем да кажем, че сме... аз съм на много висока вибрация. Много пъти съм го чувала това от различни хора. Много висока вибрация съм. Много неща за личностно развитие съм изчела, научила. На курсове съм била и така нататък. Обаче, разбираш ли, на същия този човек, примерно, има наднормено тегло, или има проблеми с алергии, или има проблеми с здравето. Какво е това? Ами, това е ниска енергия, манифестирана в тялото. Ниската енергия, всяко едно състояние на тялото ни първо започва енергийно. Първо ние си сваляме енергията. И преди да се манифестира, минава известно време. Ние трябва известно време да поддържаме яда, да поддържаме тази негативна подсъзнателна програма и тогава вече това нещо се проявява. И е много издайническо. Когато, примерно, някой учител дойде и ви каже, правете така, нали, мислете за това, използвайте тази практика, обаче виждате, че този човек физически не е добре. Колко е издайническо това? Не можем да кажем, че сме на висока вибрация, когато с огромни букви на тялото ни е написано ниска вибрация. И от тази ниска вибрация за какъв успех говорим? За какви магии, какво манифестиране? Погрижете се за тялото си, това е вашата къщичка, за да може оттам нататък вече да можем да кажем, че сме духовни, можем да кажем, че сме успешни, но не можем да се самозалъгваме и да си кажем, аз имам примерно, всяка година имам една брой алергии, сенна хрема, да речем. Колко много хора страдат от сенна хрема? Вие знаете ли, че това също е вибрационно състояние? И ако искате да се подобрите живота като цяло, парите, успеха, любовта, отношенията и така нататък, започнете първо от най-очевидното и това е вашето тяло. Грижата за тялото е задължителна, не съм била винаги така, но в момента това е също една от сутрешните ми рутини. След медитацията директно следват упражненията за тялото. И даже не е нужно да... Защото хората си мислят, че трениране означава, че трябва един час, разбирате ли, под да се лее, езика трябва да падне поне до средата на гърдите, иначе нищо не е. Не е това. Това е вашата работа със себе си. Познавате ли хора, които, моля, коментирайте, защото наистина ще бъде интересно. Познавате ли хора, които, примерно, са постоянно на диета и тренират, обаче са дебели? Всеки познава такива хора, нали? Ма защо са дебели? Защото действието трябва да бъде свързано с определено намерение. И когато, примерно, сте в програмата на Дес и Аш от Слава и се обичай, едно от първите неща, които правите там е слагането на намерение, нали така? И когато аз сутринта мога да се движа за 10 минути, ако искам, обаче вече имам намерение и вече съм дала команда на тялото си, аз в момента ти казвам да изглеждаш така. И тези 10 минути в момента, нали, или тази ябълка в момента, тя ще те накара да изглеждаш така. По отношение на хранене деска, ние от години наред не консумираме или много-много рядко консумираме млечни продукти. Месото не сме го отказали, но гледаме да не сме постоянно на месо, защото ние сме изключително, имахме много голяма наситеност на ядене на месо от всеки ден по 3 пъти на ден. Ние в момента сме минали примерно на 1 път в седмицата, по някой път 2 пъти в седмицата, в зависимост, абсолютно никакви колбаси, никакви преработени храни, много рядко, но със сигурност най-големият ни грях е захарта.
захарта е нещо, което аз знам от теб, че когато ядем захар, гъбите в тялото ни се смеят. Нали така беше? Направо има купон, не е така 24 часа. Ама не, не само гъбите. Абсолютно всичко, което е нередно. Значи, раковите клетки. Йее, дадоха ни да ядем. Паразитите. Паразитите. Много, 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 много неща, много причини имаме да не ядем захар. И тук мога ли да ти върна обратно топката и да те питам какво да направим, ако не можем, ако не се откажем от захарта. Имаме навик. Аз директно сега ще ти кажа. Мога да не ям захар изобщо. Обаче имам определен час в деня и той ми е, това ми е рефлекс. Това е моята програма вече, която съм се създала. Всяка вечер в 8 часа аз се питам къде ми е сладко. И някой път си казвам, пеше ядеш сладко. Обаче друг път си казвам, да ядеш сладко. В 8 часа вечерно време, предполагам, че и вие си имате някакъв такъв, някакви моменти преди ядене, след ядене, по време на, примерно, докато чакам, докато работя, имаме си някакви тригери. Какво да направим, за да можем да, да се спасим от клопка? Така. Как да спрем да треперим за сладко? Една огромна и любима моя тема, защото на доста жени вече в годините им показах как всъщност от това как са комбинирали основните три групи храни, съответно протеините, въглехидратите и мазнините в своето меню, зависи те дали ще имат такова постоянно желание за сладко или не. Сега първо да уточня, че ние естествено като бозайници сме, имаме желание да ядем сладко. Като цяло в, нали, самия мозък се нуждае от глюкоза за да функционира и така нататък и така нататък. Но тук искам едно голямо но да напиша, така, защото често ми коментират под и рилсите, които прави видеята. Ама то тялото не може без сладко. Да, прекрасни хора, тялото не може без сладко, но максималното количество, което можем да обработваме и добре да следиме в деня, е около 24 единици. Повярвайте ми, нищо допълнително да не ядете, вие ще си го набавите, защото всички се храним от магазина. И в почти всички храни има скрита добавена захар и реално ние дори плодове да не ядеме, си набавяме нужните количества, за да може тялото ни да функционира. Закърмени сме със сладко. Ние желаем да ядем сладко. Самата кърма, самото мляко е богато на захар и то има своята полезност в онзи момент, когато не ядем нищо друго. И то ни е достатъчно. Но като пораснеме вече, отива работата. Значи съвременният човек дори много често надминава 80-90 грама, 90 единици в деня. И това е ежедневно почти минимум двойно количество, повече отколкото има нужда. И може да обработи като цяло. Нещо искаше да ме питаш. Да, исках да те питам от една страна на какво се равняват тези 24 единици, ли каза? Които можем да обработваме през деня. Да речем, кажем, ако примерно имаме такова големина ябълка, примерно, с ябълка ще дам пример, защото навсякъде по света има ябълки, така, и не от тези най-хлебните, нормална ябълка, зелена, жълта и така, да кажем, това са 3 ябълки. Добре. А в захарта влизат ли всички въглехидрати, практически хляба, влиза ли там? Влиза, да. А, така, опа! Но, сега, да ви кажа лайфхак, нали? Треперим за сладко, когато протеина в нашето меню е много ниско.
като количество. За да може да си изчислите правилно количеството протеин, което, от което вашето тяло има нужда, много лесно става. Килограмите, които имате желание да сте, или ако в момента се чувствате в перфектна форма и сте това тегло, което искате да сте, умножавате по 1.2. Сега за спортуващи има друга калкулация и така нататък. Казвам нещо общо средно за общата публика. Примерно, ако човека е 50 кг, има нужда от 60 грама протеин. Ако е 70 кг, има нужда от 84 грама протеин. Като много-много често, особено пък ние жените, караме така, сутрин се пие едно кафе, някога след обед в 2 часа се сещаме, леле, аз нищо не съм яла, почвам да трепера. Най-лесното нещо, взимаме някаква бомбонка, нещо така солетка, 5 ядки или отиваме на обяд и ядеме просто само някаква салата, в която отново няма протеин и вечерно време, като видиме хладилника, вече тук глада е толкова силен, толкова силен сигнал за оцеляване има вече в тялото, че изобщо не ти пука какво ядеш ти, имаш сигнал в тялото, би се или бягай. В смисъл, ти трябва да оцелееш, аз трябва да оцелея. И клетките вече треперят. И много често вечерните прияждания, особено след 9 часа, когато вече миря панкреас, иска да си почива. Аз наричам това време, времето, в което панкреаса ни заспива. Органа, който произвежда ензимите, и инсулина, и изобщо за да се смелят всичките тези неща, които сме си сложили в устата. И това вече не може да се управлява. Не бива да стигаме до такива моменти. Разбира се, аз винаги казвам, че това, че днеска си приял, не означава, че ти отутре няма да седнеш сутринта, да си направиш медитацията, да си планираш храненето. А цялата първа седмица в Яш от слабо и се обича е планирано хранене. Направила съм хранителен дневник. Как да си го водите? Какви въпроси да си задавате? Защото само и единствено тогава, когато имаме правилна връзка с храната, ние истински можем да се наслаждаваме, да сме в удоволствието, да се храниме и храната за нас да не е източник на вина. Изключително често, може би, не знам, 90% при мен идват жени, които те се чувстват виновни, отключват се такива себеразрушителни програми от това, че отново не се справих, отново започнах нещо и не го довърших. И храната трябва да е източник на удоволствие, на удовлетвореност, на вдъхновение, а не на вина, себебичуване, саморазрушение и гняв дори, и гняв. Аз твърдя, че човек каквото и да изяде, ако го изяде с хубава емоция, ще извлече хубавото от тази храна. Ако го най-полезния биозеленчук да изядете, ако е в лоша емоция, с притеснение, с вина, вие буквално може да пълнете от моркови. Защото тялото е по-сложен организъм от просто баланса между калориите. Изядено, изразходено, значи отслабвам. Не е толкова просто. И да, точно това нещо в момента в къщичката много го третираме като тема, когато искате да имате хубаво тяло, обаче не включвате работата на ума, на гласата в цялата тази схема за отслабване. Абсолютно. Изключително е важно всъщност. Аз винаги казвам, че тялото е холистично. В смисъл, то е съставено от N брой невидими тела, от емоции, от усещания. Много често момичета ме питат,
Нали, веднага влизат нахъсани в програмата и ама аз тук сега ме е срам да ти го пусна хранителния дневник, защото аз им казвам, нали, първи описвате ми в 3 дни как се храните, какво, в колко часа, каква емоция имало преди, след нахранването и така нататък. И те притеснени ми пишат, ама аз тия 3 дни, то тук някакви ужасни неща съм яла, гледай тук нали, броене на калории, аз им казвам, не му момичета. Правилното хранене, здравословното хранене, емоционалното хранене, изобщо правилната връзка с храната не е ти да броиш калории. Не е тук в някакви таблици постоянно да се вкарваш. Да, има режим, има начин на хранене, но всичко започва от ума. Направила съм медитация специална за стройна фигура. На всички тела работим едновременно. Сега, всъщност от следващата седмица ще стартирам един специален проект, диагноза секси момичета, ще се казва 5-дневен маратон за момичета, които искат да отслабнат по време на менопауза. Само за 7 лева ще е, момичета. Наистина искам огромно количество жени. Препращайте го на приятелки тази информация, за да могат да се включат. Ще ви дам работещи стъпки, които наистина за цял живот от тук нататък да ви вършат работа, защото храненето е емоция, храненето е удоволствие. Много голяма част от жените си смятат, че менопаузата е някакъв потресаващ момент, края на живота, нали, критическата възраст. То има и такива думи, даже набутани в устата ни. Не, момичета, менопаузата е старта на хубавия живот. На това да сме изпълнени с енергия, да сме набрали мъдрост, да можем да го живееме този живот, момичета. Да знаем какво точно искаме и как да си го поискаме и как да го получиме, разбира се. Защото аз лично смятам, че жената след 40 просто вече е едно изкушение за живота и е готова наистина да взима от него с пълни шепи и да му се наслаждава с едно прекрасно тяло, с едни високи вдъхновени емоции. И всичко това наистина започва от ума. От ума и лесни, малки, ежедневни стъпчици. Това е моето верил, но това искам да ви науча. Включвайте се в маратона, от днеска започва записването. Но да се върнем към Теди, защото аз тук още въпроси съм си приготвила. Така. Теди, времето за себе си, което отделяш, ти ни сподели. Значи сутрин си имаш медитация, след това си имаш това времето, което е в планирането на деня. Някакво друго такова време, да правиш си гимнастика. За нещо друго така само за себе си отделяш ли си време? Ами, Деси, сутрин времето, което си отделяме, кажи ли, че 2 часа. За мен е прекрасен момент и наистина всички в къщи вече сме си свикнали по този начин, на никой не му пречи, нямам деца, които да ми прекъсват медитацията, да речем и така нататък. Имам си спорта, имам си ученето, имам си четенето. Обичам да чета книга. Книги, които са обикновено художествена литература, се чета вечерно време преди лягане. И понеже, оттам нататък аз нямам нужда от повече усамотяване. Останалото ми време, когато времето ми е свободно от работа, си го прекарвам с семейството, с децата, с мъжа ми. Например, всяка вечер с мъжа ми и с голямата дъщеря, малките вече са децата, ще я да кажа. Да, бебетата са си легнали по леглата, а ние тримата гледаме, имаме си в момента един сериал. Гая, може би сте чували, това е като Netflix, само че за филми, които са документални, сериали и така нататък, но пак документални, които са точно за новата наука, за вибрацията, за това откъде произлизат хората, всякакви подеми, може би сте чували за тази платформа.
Та, си гледаме там един сериал, който ни е супер интересен. И това също е, това също е време за мене, защото аз имам нужда от това време заедно. И освен това съм постоянно гладна и жадна за нова информация. Много ми е интересно. И това също е един мой много любим момент в ежедневието. Та, друго, което много обичам да правя и обичаме да правим като, като семейство, това е градинарстването. Например, когато имам свободно време или реша целенасочено да имам свободно време, защото и това е много важно, мога да изляза, да речем, да си присъдя саксиите. Мога да отида на градината и да си оправя пътечките, да си посъдя нещо, да си... въобще, това е грижата за земята и работата с земята. Съвсем наскоро попаднах на една такава информация, която много ми хареса. В почвата е имало някакво, някакво вещество, което, когато ние се заровим там и почнем да работим с земята, го вдишваме без да искаме и това практически ни прави натурално хай, натурално щастливи. Генерира в нас тези процеси, които са с хормоните на щастието и практически, когато работим с земята, ние постоянно генерираме серотонин и сме супер доволни. Затова и хората са казали, зарови се в земята, нали, за да можеш да бъдеш заземен. Какво означава заземяването? Това пак можем да си говорим за енергия. Черпим енергия от земята, а ние самите се хващаме за нещо здраво, енергийно и това ни дава много, много голям баланс, така че също много, много го препоръчвам. Тук искам нещо друго да попитам. Теди, ти делегираш ли? Защото много голяма част от момичетата при мен така живеят с усещането, че само те могат да направят нещата по най-добрия начин и са се нагърбили с 220 неща. Не, че околните не искат да им помогнат, нали? Но така усещането за това, че ти най-добре можеш да направиш нещата, делегираш ли дейности в къщи, така предполагам, че на всички е ясно какво означава думата делегираш, да оставяш и да предоставяш други задачи да бъдат свършени от хората в семейството ти. Деси, моят живот в момента е много по-различен от, от това, което беше преди години. И много добре разбирам дамите, които казват, ах, не мога, всичко е на мене, нали? Аз, ако не го направя, аз никой няма да го направи, или пък няма, или така ще го остави, ще се остави ръцете там и ще трябва след него аз да го правя пак. Та, една историка. Преди известно време бяхме на гости семейно при моя много близка и подготвяме се за вечерята, ще правим барбекю. И тя е започнала. Нали, о, чакай това да приготвим, това да занесем, и това да вземем, това да вземем. И аз си казвам, добре, остави момчетата това нещо да го принесат и ела ние да седнем, примерно, да си пием виното отвън. И тя ме гледа. И когато няколко пъти и направих такова предложение, добре, сега защо го правиш това нещо? Примерно, мъжа ми ще го направи или мъжът ти ще го направи, децата ще го свършат. И тя изведнъж ме погледна и казва, тето, ти си толкова в женската си енергия. Делегирането, да можеш като чародейка да направиш така с ръка като принцеса и някой да свърши нещо за теб, това е да бъдем в женската си енергия. Защото жената, хората не случайно са казали, мъжът е главата на семейството, е шията. Защото на където се обърне шията, на там гледа главата. Ние сме чародейки, защото това е нашия талант. Да знаем във всеки един момент какво трябва да се направи, как трябва да се направи. Но природата, Вселената не ни е дала мускули, за да можем да си го правим сами. И е изключително важно в, за здравия ни живот, като цяло за баланса в нашия живот, да можем да кажем на децата, сега сложете масата, сега тази вилица малко по-надясно, другата малко по-наляво, ако толкова много ни смущават тези подробности и трябва всичко да бъде свършено перфектно. Да кажем на мъжа си, моля те, съкровище мило, били изхвърлил боклука
И ако трябва да го кажем още няколко пъти, айде да изхвърлиш букулка сега. И всичко това нещо не е необходимо да става с нали, тук черта на през челото и с яд, и с бързане. С критики, как пак не те е справил и не е разбрал точно как трябва да го направи. Аз колко пъти ти казах да... Не е необходимо. Защото хората около нас, те си имат свои си мисли, свой си фокус. И е много ценно осъзнаване да го разберем това нещо, че това, че сме казали един път нещо, не означава, че някой го е заприходил. И просто единственото нещо, което трябва да направим е да го кажем пак. И ако трябва да го кажем пак. И както ние понякога вкъщи се шегуваме, не е необходимо да ми повтаряш на всеки 6 месеца, аз рано или късно ще го свърша. Да, повтаряне му е майката. Не е необходимо да бъде с яд, но вие трябва да влезете в женската си роля, да бъдете чародейки и да знаете, че, че това е здраве, това е баланс. Да можем да кажем нещо на някой. И за децата само искам да кажа, толкова е ценно да, вместо да тръгнем като... Знаете ли този тип жени, които буквално нямат време да се изправят, защото са толкова бързи и едва ли не ходят на 4 крака из къщата, бързо това да оправя, онова да направя, да сготвя, да приготвя, да отида на работа и да занеса, да закарам детето и така нататък. Това е лош сигнал в Вселената. Това е тормоз за вас самите. Колко по-лесно е да кажете примерно на голямото дете, може ли да извадиш нещата за сандвичите в кухнята? Малкото дете да му кажем, я свали тези дрехи от вашата стая и ги занеси в коша за пране и така нататък и така нататък. Буквално бъдете чародейки. Това е, което искам да ви кажа. Ох, Теди, направо не ми се свършва този разговор! Много, много хубаво. Така че, момичета, надявам се всичко си записахте. Така, за дневната рутина и за режима на успешната жена, защото не случайно Теди съм ви я поканила тук на лайв да ни каже за тези трикове и за истинския живот, как върви, защото Теди, тя е като мене, тя има три деца. И това не само, че не е претекст, за да не успееш, а даже един още по-голям мотив. И тук това, което аз винаги казвам е, че когато така подсещаме, че нещо искаме да бъде свършено, е добре също да сме добри и мотиватори. Не случайно, когато, нали, знаете там магаренцето и морковчето пред него, ами измислете нещо да ги мотивирате тези хора, да ги задвижите, не да ги критикувате и да им кажете как пак не са се справили, как не се случват нещата. Рано или късно ще го направят по начина, по който вие искате те да го направят. Мотивирайте ги, вдъхновени и ги подсещайте. Значи тук правим една ментална пренастройка в ума. Значи не съм колко пъти трябваше да ти кажа, за да ме чуеш, но просто си казвате, трябва, пак ще те подсетя, че имам нужда, еди какво си да направиш. Да. Аз вместо довиждане искам да ви задам един въпрос. И то е, какво ще направите, след като ни слушахте с Деси, какви неща си обменихме като идеи, може ли в коментар да ни напишете кое е едното нещо или двете неща, които ще направите, след като чухте това, за което си говорим? Какво си взехте? Какво ще си вкарате в балончето на листа или в календара? Кое е това нещо? И между другото, ако вие споделите с всички останали в коментар, вие засявате едно много хубаво кармично семенце. Защото това, което сте чули вие, другарчето не го е чуло. Всеки чува неща през собствения си филтър. И по този начин, гледайки идеите, задачките, които всяка една от вас се поставя, буквално вие давате, подарявате още една задачка и още една идея на останалите момичета.
и помагате. А когато помагате, всичко, което дадете, се връща към вас многократно и съответно някой ще помогне на вас. Много ми е интересно да споделите какво е едното нещо, което ще направите и си го взехте като добра идея. Хайде, момичета, ще очаквам вашите коментари, за да, за да разбереме какви промени ще настъпят и от тук нататък във вашия живот. Надявам се, че и съм сигурна. Ето, даже започнаха коментарите да пристигат. Ето, аз ще си фиксирам часове за задачки, ще ги спазвам, да, ще има балончета или ще... Съответно, можете да си, да си вкарате ежедневната мантра, медитацията, упражненията, много-много неща, внимание за храненето или внимание за това как точно сте си разпределили трите основни така, групи храни, които да влезнат в, в вашето ежедневно меню. Ако имате... така, ще медитирам сутрин. Браво, момичета, прекрасни сте. Продължавайте да коментирате, дори и след като ние приключим вече с Теди. Благодаря ти безкрайно много, Теди, за, така, за цялото знание, което сподели с нас и за... това, че ни допусна така в, в своята къщичка и беше наша домакиня в твоята къщичка. И аз ви благодаря, хора. Беше ми изключително приятно да бъда на гости на Код Жена. Мерси, Деси. Радвам се, че се запознахме с вас, макар и задочно. И ако имате някакви въпроси, аз ще съм щастлива да ви отговарям. Така че коментирайте, ако има нещо към мен, аз след това ще погледам. Отговоря на всички въпроси. Чао, момичета, и приятен ден! Чао, чао! Чао.